Ако можех да взема парче от метеора, щях да успея да си върна суперсилите. Парче от метеор! Транспортно! Върнах си силите за машиностроене! О, все така страхотен, както го помня! С моя телепортиращ лъч ще пренеса всичко от Адвенчър Бей! Къде е лимонаденият щанд? Отиде в своя нов дом! Харолди! Ако искате лимонада, елате в моя град! Здравей, Алекс! Райдър! Няма да повярваш! Харолд Хъмдингър е супер огромен робот и направи лимонаденият щанд да изчезне! О-оу! Каза, че го мести на място с името Харолд Вил! Кмет Годуей, нека позная. Проблем с гигантски робот? Да, тръгна към кметството. Всички да се успокоят. Няма голям робот, няма малко кученце. Домът на кмет Харолд и нито едно кученце наоколо. Какво? Ще телепортирам кученцата на Северния полюс. Рабъл. Време е този лош робот да падне. Енергийна топка сега. Супер голямо благодаря, супер кученце. Беше удоволствие, кмет Годуей. Ако градът ви изчезне, само извайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Благодаря ви! Три птици в града са изчезнали! За тази мисия ще трябва... Скай! Твоята задача е с хеликоптера си да търсиш Мирна в небето, тъй като само тя може да лети. На Скай, задача и дай! Добре! Пес Патрул поема контрол! Изчезналите птици! Те вече отлитат! А? И трите ли, Скай? Защото пилетата и щраусите не летят. Могат, ако са в летящ балон. О-оу! След този балон! Скай, опитай с хеликоптера си да снишиш балона. Дръжте се, птичета! Штраус пада на 12 часа горе! Чейз, хвани го с мрежата си! Мрежа! Отлична работа, Чейз! Благодаря, но сега цикалета е горе съвсем сама. Травис, трябва да те качим достатъчно високо, за да хванеш въжето. Маршал, ела веднага с пожарникарския камион. Поемам спам! Тук съм, Райдър! Супер! Дигни стълбата си! Стълба! Добре, Травис, знаеш какво да правиш. Още! Хвана го! Не се бой, изплашен пътнико! Аз, пътуващият Травис, ще пилотирам умело този балон обратно до базата. Благодаря ви, Райдър и Пес Патрул, че спасихте своенравните ни любимци. Когато птицата ви отлети, само извайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Рицари, спасители, готови за действие, Райдър Сър! Спаркс замрази кулата Биг Бенджи, а принцесата и графът са вътре. Това е яко, приятел! И за тази мисия ще ми трябва Роки, Зелено и Стар! И Скай! На Рицар Скай, задача и дай! Добре! Рицари, спасители, поемат контрол! Внимавай, много е хлъзгаво! Оксижен! Райдър, Скай е! Намери ги! Спри, клоун! Спри? Ха! Искаш да кажеш, замръзни! Това беше твърдо кацане! Но много топло посрещане! Здравейте, мани!
информацията. Как и хеликоптера. Ще се оправи. Новите ми приятели ще ми помогнат. Май наистина те харесват, Скай. Как върви с вратата, Роки? Страхотно! Добра работа! Браво! Свободни сме! Излязоха! Сега можем да се върнем в замъка да се стоплим. Ледът беше разтопен и Биг Бенджи беше на вид. Сега е време да кажа благодаря, рицари спасители! Няма защо, принцесо! Когато сте в беда, само... за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Супер, кученца са готови за действие, Райдър Сър! Благодаря ви много, кученца! Изглежда в града има нов злосторник. Не знаем кой е той, но със сигурност има супер сили. Еха, който и да е, очевидно е супер бърз! И супер силен! Затова за мисията ще ми трябва супер Ръбъл. С твоята супер сила ти ще върнеш обратно релсите. И супер Роки, с твоите енергийни инструменти ще сглобиш коловозите. Добре, супер кученца, поемат контрол! Този злодей какво е сторил с релсите? Нищо, което не мога да оправя. Хейли Дейли, лично на място и на вашите екрани. Наживо от гарата на Адвенчър Бей. О-о, влакът е прекалено близо. Роки, опитай бързо да оправиш коловозите. Ръбъл, да предупредим машиниста. Действаме! Вие сте първите очевидци! Супер кученцата спасиха влака! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Не знам за вас, деца, но аз съм напълно изтощена! О, Лелю Кмет, никога не съм виждала голям скок като този! Какво да ви кажа? Още си ме бива в скачането! Кой е в настроение за вкусно грозде? Аз съм! Аз също, моля! Прекрасно! Сега къде оставих чантата си? Мога да се закълна, че беше ето тук! Знам, че оставих чантата си тук на пейката, но сега я няма никъде! Моят малък сноп перушине на радост си почиваше в чантата, а сега я няма! Трябва ни Пес Патрул! Чиз, използвай очилата за топлинно виждане и погледни. Очила! Виждам нещо. Чикалета! Не, голям стар гарван ядящ грозде. Хей, Леля Кмет имаше грозде в своята чанта. И ето още едно, и още едно. Скай, тя е имала грозде в чантата си. Виждаш ли нещо отгоре? Мисля, че виждам нещо. Да, има доста грозде. Пътека от грозде. О, пътека! Насам! Аз улавя мирисма. Чайки! Чайките са носили чантата до този плаж. Скай, можеш ли да видиш чикалета? Трябва да е някъде на плажа. Чикалета не е на плажа. Тя е във водата. Зума, чикалета е навътре в морето. Сега я хвани с въздушната възглавница. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Добре дошъл в Адвенчър Бей, Оскар! Аз трябва да тръгвам. Довиждане!
Трябва да се погрижим за този щраус. Жаден ли си? Водно рибие! Изглеждаше по-спокоен, когато кълвеше колата, опитвайки да стигне до чикалета. А може би се опитвал да стигне до играчката си. О, мислиш ли, че приятелят му му липсва? Хайде да разберем. Здравей, Оскар, последвай ме! Добре ли си, Маршал? Да, добре съм. Но тази езда толкова друсаше, че май някои от петната ми изпаднаха. О, вижте, понитата посрещат Оскар в семейството. Пепчето ни най-после е у дома. Благодаря, Пес Патрул. Няма защо. Когато имате проблем, просто... за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Механична акула е погълнула господин Портър. И е неконтролируема. За тази мисия ще ми трябва Чейз. Чейз поема с чест. И Роки. Зелено и Стар. Добре, Пес Патрул поема контрол. Господин Портър, добре ли сте вътре? Добре съм, но е малко тясно, защото и Дарин Дани е тук. Аз съм Дарин Дани Екс! Имаме и бебе Бобър! Спокойно, ще извадим всички оттам! Чейз, това място изглежда добро! Идеално! Прежа! О, не! Госпожа Марджери! Ябълка. Райдър, как ще спрем тази голяма метална риба? Сетих се! Скай, ще вземеш ли електромагнита на Рабъл, за да пробваш въздушен риболов? Нека да полетим! О, не! Насочва се към залива! Трябва ни нещо меко и скачещо. Бързо! Нещо меко и скачещо идва веднага! Добре, скачайте, но един по един! Да, когато се озовете в земна акула, само извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Аз трябва да стигна в Adventure Bay, за да види Травис уж истинското чудовище и да ме последва до Фоги Ботъм. Помощ! Имам предвид... Какво ли е това таинствено същество? Голямата стъпка, голямата стъпка! Ще извикам Пес Патрул. Хайде, Маршал, да спасим голямата стъпка. Изплашене! Ето защо е важно да си внимателен, когато го спасяваш със стълбата. Имаш думата ми. Стълба! Дръж се, големи приятелю! Аз ще те сваля. Крайно време беше да се появите. По-точно. Сега опитай да го обърнеш и полека слезте по стълбата. Този език е труден, но ще опитам. Еха, аз владея езика! Райдър, неговата козина се закачи! Обади се, Скай, имаме нужда от теб! Слушам, Райдър! Не се бой, голяма стъпка! Помощта е на път! Чак
Чакай малко! Това не е чудовище, това е... Ау! Имам предвид... Мед Хъмдингър! Ха! Планът ми за фалшиво чудовище се провали! Ако имаш истинско чудовище в Фоги Бота... Котенца, вие ли бяхте? Пес Патрул. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър. Мед Хъмдингър е откраднал преносимата баня. О, не. И трябва да я върнем. За тази мисия ще ми трябва... Чейз. Чейз, приемаш чест. И Роки. Зелено и старт. Добре, Пес Патрул поема контрол. Почакайте, котенца! А сега какво? Ето там е банята на Кейти. Трябва да забавя тези досадни кученца. Котенца! О, котенцата на кмета отлитат. И ще става още по-зле. Само вижте банята. Всички мекурчета се събират под нея. Роки, ти спаси котенцата. Да се залавяме веднага. Трябва да намеря бутона за слизане. Хвани го, Чейз. Мрежа. Добре ли сте? Покрит съм скал, а котенцата ми отлетяха в балони. Но, котенцата ми... Те са добре! Ето! Мисля, че се връщам в бизнеса. Май всички в града искат да се изкъпят. Райдър, благодаря, че ми върнахте банята. Няма защо, Кейти. Когато си в беда с мехурчета, само извикай за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Здравей, капитане! Как върви разходката с баба Тили? Не добре, Райдър! Тя беше отвлечена в морето от заблуден делфин. Уоу! Тя е доста навътре в морето. Не се тревожи! Няма голяма задача, няма малко кученце. Само така, делфинче! Няма да ме върнеш обратно на лодката, нали? Не се бой, бабо Тили, ние ще те спасим. Всички сте толкова мили. Чейз, Зума, действайте! Чейз! Здравейте! Ето го, приятел! Добре, господин Делфин, сега да те върнем! Да! На баба е трудно да се задържи. Чейз, време е за сепия хвърлянето! Слушам! Стартер! Сепия пул! Страхотен изстрел! Така, Зума, следвай ги успоредно в случай, че баба падне. Трябва! Първо, делфинска езда, а сега и сърфиране! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Кмет Гудуей. Райдър, ключът за града бе откраднат! Кмете, искам да съобщя за кражба на пай. Хулигани ограбиха плажа. И музея. Райдър, какво ще правим? Кмет Гудуей, с другите свидетели можете ли да опишете возилата? Изглеждаха точно като песмобилите ви. Но ще разберем какво става. Няма изчезнал ключ, няма малко кученце. Мисията ни е да разпознаем и спрем за подозрение. Сигурно крадците са влезли с ключа и са отнесли плячката с возилата. Значи, който е взел ключа, трябва да комуникира с крадеца на возилата ни. Да опитаме да ги подслушаме. Абонирайте се, автомобили!
Чакайте ме на тайното място извън града! Това е пиратът Сид! Насам! Още можем да се измъкнем! Ти само ще ни забавиш, раче! Все още имам това! Аз ще се завърна и следващият път ще открадна всичко! Сума, спри ги! Къде отиде ключът? Благодаря, Райдър! Благодаря, кученца! Няма защо! И помнете, когато пирати се опитат да плечкосват, само излайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че се отзовахте! Котенце на кмет Хъмдингър е на дърво! Е, поне мисля, че е котенце. Както и да е, ние трябва да го свалим. За тази мисия ще ми трябва Маршал. Искам със стълбата си да стигнеш до котенцето. Готов съм за ръф-ръф спасяване. Добре! Пес Патрул поема контрол. Бързо, Пес Патрул! Красавецът ми още е там горе. Спокойно, кмет Хъмдингър. Аз и кученцата ще... Това мустаците ви ли са? Разбира се, че са мустаците ми! Ти какво мислеше? А? Всичко е наред, кмете! Заемаме се! Еха, Алекс! По-добри са дори от истински! А? Трябва сам да спася мустаците си! Този път няма да избягате от мен! О, гадост! Не мога да засуча тези рисувани мустаци! Кмет Хъмдингър, чакайте! Най-после! Нищо не може да ме спре да върна моите красавци, където има... Хайде! Не сам! Вие успяхте? Добре сте! Така е, но мустаците ми още са вътре! Няма да се предаваме, Роки! Дадено! Да-да! Моите мустаци! О, толкова много ми липсвахте! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Бандата Джав-Джав са заседнали на виещия се връх с туристически автобус на кмет Гудуей. И кметът, и туристите са без транспорт. Помощ! За тази мисия изпращам Лайоткет. Нокториятно! Готов съм за предизвикателството! И Рабъл. Рабъл няма равен! Добре! Пес Патрул поема контрол! О, Райдър! Толкова се радвам, че сте тук! Идваме да помогнем. Рабъл, започни с разчистването. Слушам и изпълнявам. Мяу! Супер ускорители! Мяу! Изтрелване на прежда! О, опънато въже! Винаги съм искал да повървя по въже! Към разни добри кучета да ме спасяват, а да не говорим за котка. Хъпка, по-безопасно е! Джав-Джав бандата обича опасното! Лойоткет, трябва да овладеем автобуса. Рабъл ще разчисти камъните в подножието на време. Разкачвам захващащите лапи! Ще жертвам мотоциклета! Мяу! Приготви се! Бързо, Рабъл! Имам една идея. Рампа! Рабъл е направил рампа! Райдер,
моето кученце. Благодаря ви, че спасихте всички. Ако отново автобусът ви бъде задигнат, само извикайте за помощ. Гледайте пълните епизоди на Пес Патрул по Никелодеон. Този вятър е супер свистящ. Радвам се, че ще бъдем вътре тази вечер. Здравей, фермерал. Райдер, имам проблем с паникьосано прасе. Грамотевица изплаши Корни и той избяга. Ние ще ти помогнем. Корни! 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 Ето там! Райдер, виждам Корни в каньона! Да вървим! Ето го там! Ще стоя наблизо, ако ви трябва помощ. Чейз, да се спуснем долу. Вакуумни обувки! Спокойно, Корни. Ще те измъкнем след две махвания на опашката. Добре, да се прибираме. Твърде страхлив, за да го носим. Скай, спусни ремъка си. Хванах го. Спокойно, Корни. Скоро ще се върнеш при фермерал. Отнеси го обратно, Скай. Оттегляме обратно. Райдер, тези мълнии са точно над Adventure Bay. Скай, не искам да летиш близо до бурята. Мини по другия път над планините и залива. Добре, Корни. Ще ни отнеме малко повече време, но ще те върнем у дома. Скоро ще сме вкъщи, Корни. Ако успея да намеря фермата. Страхотно! Корни, главите! Това! Крави ли са? Да, те осветяват пътя. А, ето го моето момче, Корни! Радвам се, че сте добре. Благодаря, че върнахте, Корни. Благодаря на всички ви. Няма проблем, фермерал. Ако пак ти потрябваме, само за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодеон. Царевицата е готова за бране. А, иначе калета много й харесва. Но какво е това? Берачо Матик ще обере всеки кучен царевица за миг. Направо Берачо стично. Дали Берачо Матик може да събира и други култури и толкова време можем да спестим? Да, например грах и жълта ряпа. О, чикалета обожава жълта ряпа. О, но къде изчезна хубавото ми безценно пиле? Бери, бери. Не! Но какво става с Берачо Матик? Той е извън контрол! Аз не мога да намеря моята чикалета никъде! Да се обадим на Пес Патрул! Бери! Бери! Някаква следа от чикалета, Скай? Още не, Райдер! Ще продължа да търся! Виждаш ли някакъв проблем с Берачо Матик? А? Добри новини! Намерих чикалета. Лоши новини, тя е в Берачо Матик. Скай, намерихме чикалета. Тя е в Берачо Матик. Тръгвам веднага! Щипка! Вземи чикалета. Това е за теб. Бери. О, но къде отива Берачо Матик? Хайде, чикалета! Познавам някой, който ще се зарадва да те види. Ето и нея. Жива и здрава. О, благодаря ти, Скай. Ти си най-добрата. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодеон. Кунението си плаваме, ние сме пирати. Намерим ли съкровище, ще го споделим. Съкровище ще търсим, смели сме пирати. Йо-хо! Райдер, добре, че си тук. Децата ги няма никъде. Ще ги открием. Този ветропоказател показва на къде духа вятърът. Що му знаем неговата посока, Зума ще използва плавателните си умения, за да ги намери. Готови сме и ще отплаваме нататък. Изглежда се заклещихме. О, не! Платото! Всички се хванете за него! Здраво! Ти се дръж за мен, чикарлета! Юби! Но как ще слезем долу? Не знам.
скоро! Помощ! Ето го и екипажа! Помощ! Еха! Как са се качили там? И как ще успеем да ги свалим? Така! Джулия, ти си първа! Райдър, вятърът се усили и всичко се клати. Права си, Скай. Оттегли се с хеликоптера. Въжена линия! Готови ли сте за едно вълнуващо кръпче? Чиколето няма търпение. Аз също! Райдър, благодаря ти, че ги върнал дома невредими. Когато пиратите ви се изгубят в пясъчното море, само за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Райдър? Райдър? Сега съм с Алекс и мисията ще бъде по-различна. Ние направо летим! Спирачките на бъгито прегряха и се нуждае от вашата помощ. Преди да опитаме да спрем бъгито, не е зле да свалим Алекс на земята. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Скай задача и дай! Пес Патрул поема контрол! Райдър, още не мога да засека Алекс. Дърветата ми пречат. Какво ще правим? Скай, има малка полянка. Уй, хи-хи! Хванахте! О, бъгито си губиваше! Трябва да хванем Райдър! Време е за максимална предавка! Съжалявам! Високата скорост ми пречи да държа прав курс! Трябва някак да забавим бъгито! Чейз, нека опитаме с парашут! Супер идея, Райдър! Заемам се! По-близо. Имам един шанс. Олега, сега! Оп! Парашут! Право в целта, Чейз! Работи! Намалявам! Толкова сте смели, кученца! Не всеки ден ме спасява собственият ми отбор! Ако пак се озовеш на пътя с пушторели и ракети, само трябва да... Излаеш за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че се отзовахте! Еми и Еди са на гости и не са свикнали с животните. Помощ! Нещо е изплашило децата и те са побягнали. Трябва да ги спрем преди да са се изгубили в гората. За тази мисия ще ми трябва... Чейз! Чейз приема с чест! И Рабъл! Рабъл няма равен! Добре! Пес Патрул поема контрол! Виждам ги, Райдър! Сега да ги съберем! Мегафон! Уоу, Гарби! Леко, Бетина! Спокойно! Подкрепете ме! Точно така, добре, животни! Добра работа, Чейз! Рабъл, да построим заграждение! Рабъл няма равен! Браво, кученца! Да настигнем Еди и Еми и да се уверим, че са добре. Виж, нещо пълзящо! Сладко! Още едно сладко пълзящо нещо! Омнеш, това са онези летящи неща, които живеят в пещерите! Наричат се прилепи! Толкова е тъмно! Помощ! Дей са долу! Издърпай ги! Лебедка! Всички, хванете се здраво и Чейз ще ви издърпа горе! Лебедка, прибери се! Юпи! Благодаря за помощта! Предполагам, е редно да кажа благодаря, Пес Патрул! Когато децата и котенцата са в беда, само извикай за помощ!
Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодиън. Морският патрул е готов за действие, капитан Райдър, сър! Супер! Защото морският патрул има различна мисия днес. С морския патрулер отиваме във фермата на фермерал. А? Фермата на фермерал някак се е наводнила с нощи. Зума, кмурни се в подводницата, за да разбереш какво причинява наводнението. Готови? По места? Намокри се! Не мога да повярвам на очите си! Робокуче, активирай воден режим! Сума, разбери откъде идва водата! Дадено, капитан Райдър! Ооо, това е една странна ферма! Хей, Райдър, намерих един маркуч, който още тече! Добре, Сума, последвай маркуча до крана и го затвори! Само ако бях отместил онази скала от оточния канал. Значи това задържа водата тук. Каналът е запушен ли? Ще я преместим. Ръбъл, отмести тази скала, за да оттече водата. Време е да дръпнем тапата на пасището. Това е голяма скала. Но ще я преместя. Готово е, Райдър. По-добре се махни от там, Ръбъл. Оттичащата се вода се смуква силно. Разбрано! И назад! Благодаря ви, морски патрул! Спасихте фермата ми! Когато и да се наводни фермата ти, само излай за помощ! Хей, фермер Ал! Да не забравих да затворя! Крана! Опа! Съжалявам! Всички допускат грешки! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодиън. Вижте! Чудовище! Велика природа и чуден свят! Какво е това? Не е от видовете, които съм виждал досега. Време е да се изпаряваме, Дани! Аз съм Дерин Дани Екс. Да видиш истинско чудовище? Ще е много екстремно! Екстремно плашещо! Да се спасяваме! Иска ми се лифтът да беше повърз. Аз ще го оправя! Добре ли са всички? Какво се случи? Движахме се много бързо и след това се счупи. Поне тук горе сме далече от онова планинско чудовище. Планинско чудовище? Беше високо и зелено и тръгна към гората. Ще се обадя на Пес Патрул. Стълба! Хей, Алекс, ти си прав. Добре. Внимавай, Алекс, не... Добре сме. Благодаря, Райдър. Надявам се да намериш чудовището скоро. Еверест, откри ли нещо в гората? Райдър, открих чудовището. Това е кметът Гудуей. Покрита се зелена кал, но тя е върху излязъл от контрол сноуборд и се движи обратно. Надолу по хълма, дръжте се, кмет Гудуей. Ще ви помогнем. Кмете Гудуей, добре ли сте? Аз... вече да. Благодарение на теб, Еверест. Благодаря, Пес Патрул. Пак заповядайте, кмет Гудуей. Щом видите страшни чудовища, просто... За помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Никелодиън. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Нещо странно се случва в музея. Трябва да разберем какво става. За тази мисия ще ми трябва... Чейз! Искам свенерчето си да огледаш за следи. Чейз приема с чест! Добре! Пес Патрул поема контрол! Изглежда нещо е вилняло тук. Вода? Откъде е дошла? Затова светлините са изгасени. Вижте! Локвите свършват до водолазния костюм. Това е октоподът и той бяга. Всъщност той се търкаля. Спри, октопод! Слезон октопод! Насочва се към водата. Ще го хвана! Мрежа! Пипнахте! Вие спасихте
изпратите октопода от дълго плуване към дома в дълбините. О, той иска да отиде във водата. Трябва да го върнем в скалното му жилище. Чудесна идея, капитане, и знам точно кой ще ни помогне. Ето скалистите рифове. Хей, октоботче, почти си у дома. Акола! Бенвеню на голямото откриване на нашата изложба. Благодаря, Пес Патрул. Без вас щяхме да сме заплетени в неприятности. Няма защо. Когато трябва да върнете октопод в морето, само извикайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Леко, братовчеде, тази леща е чиста и чуплива, така че нека я запазим здрава. Ха, но разбира се. Тази хубава стъклена леща ще направи светлината на фахата ти много по-яка. И също прави глупави и смешни лица, като погледнеш през нея. Нека да натоварим това стъкло. Сега, напред към острова. Уи-уи, бързо. Ха-ха, не мисля така. Аз ще карам супер леко и бавно, за да запазим лещата здрава. Уха! Тези дърва се издигат в дим. Натискам спирачките. Ръчната спирачка отказа. Не мога да спра. Трябва ми помощ. Добре, нека изгасим тези димящи трупи. Но първо трябва да спрем влака. Добър план, Маршал. Ревъл, хвани го със страничния нокът. После ще го спрем, ползвайки спирачките. Аз не съм хващал влак преди. Супер! Добре, спирачки! Сега да го охладим! Пожарна кола! Добро спасяване, Пес Патрул! Няма проблем! Пак заповядай! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Мини Патрул! Лоша буря! И тя ще развали творбата ни! Мисията ни е да я пазим от намокрене! Мини Патрул поема контрол! Добре, стой тук и пази рисунката! Ще се обадя на Пес Патрул! Радвам се, че сте тук! Маршал! Стълба, горе! Добре сме! Райдър, не мисля, че Кали ще издържи още дълго! Чейз, мрежата, сега! Мрежа! Добро хващане! Джулия, Джулиас! Да им свалим чадърите, за да не бъдат издухани отново! А? Този храст е скуткотяка ли? Не са храстите! Това е чакалета! Супер! Добра работа! Алекс, време е да приберем всички! О, всички са в безопасност! Но дъждът ще измие нашата рисунка! Идеята да я покриеш с мини патрула беше страхотна, Алекс. Все още може да стане. Нашата картина е спасена. Ако дъждът се кани да развали перфектния ви като картина ден, само извикайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Изглежда камионът на Хелга Хъмдингър е изчезнал. За тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест. И Скай. На Скай задача и дай! Добре, Пес Патрул поема контрол. Райдър, намери камионът и
Ага, идваме веднага. Кмет Хъмдингър, слезте оттам. Не мога да повярвам. Хами желенце! Уау! Скай, трябва да вземеш кмет Хъмдингър от статуята. А, Ремак! Отлично! Сега го вдигни. Статуята ще се сблъска с стълбовете. Трябва да свалим кмет Хъмдингър оттам. Донесох това от базата. За да го използваме. Надуваемата лодка на Зума. Хайде! Добре, Маршо. Трябва да се прицелиш много точно. С малко помощ от приятелите ни чайки. Райдър, благодаря, че спасихте хамижелето, което обичам най-много. Няма защо, мис Хъмдингър. Когато пак имате огромна желебеглец, избикайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Николодиан. Готови ли не? Аз идвам. Бу, виждам те. Тук няма никой. Наистина много добре се криете. Съжалявам, Дарби, агънца. Ще вечеряте след малко. Време е да напълня кофата. Току-що изстрелях покрива на силуза си. Сега царевицата ми е плячка за гладните птици. Махнете се от царевицата, извикаха и приятелите си. По-добре да се обадя на Пес Патрул. О, защо? О, изгубих още един кучан. Пес Патрул, точно на време, за да прогоните крачещия патрул. Сега мога да закърпя покрива на силуза, преди да го върнем. Чейз, използвай мегафона, за да прогониш тези птици. Мегафон! Къш, махайте се от силуза! Включително и ти, чайке! Отлична работа, Чейз! Само така! Благодаря, Райдър! Точно на време, Пес Патрул! Поправих покрива и е готов да го сложа обратно! Добре, Скай! Издигни този покрив обратно на мястото му! Следва! Върха на силуза! Един покрив на сила сипа веднага! О-хо! Браво на теб, Скай! Благодаря, Пес Патрул! Сега мога да продължа с прибирането на царевицата. Когато изхвърчи покрива на силуза, само излай за помощ. Хей, кой иска царевица за вечеря? Аз имам много. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Николодиан. Здравейте, състезатели от Adventure Bay! И... новодушъл. Кой е този? Не съм го виждал досега. Аз съм Хъм Хлапето, най-голямото лошо клапе в града. Това е състезание без двигатели, без ракети, без мотори. Сега по местата. Готови? Старт! Ускоряваща ракета. Движа се толкова бързо! Движат се твърде бързо. Опа! Трябва да помогнем на Алекс и Хъм Хлапето. Но няма твърде бърз състезател. Няма малко кученце. Спокойно, Алекс. Зума ще те върне на трасето за нула време. Уа-ху! Благодаря, Пес Патрул! Чао! Добра работа, Зума. Ще видя как се справя Чейз с Хлапето. Тук съм, за да те спася. Какво? Аз печеля! Уоу! Алгадос! Юпикай-ей-ей! Накъде отивам? Това е кмет Хъмдингър на ракета. Охо! Някой да ме спаси най-после!
ще ви хвана! Без паника, моля! Лесно е да го кажеш! Не ти си яхтала неуправляема ракета! Да! Добра част, не се паникьосва! Ти си шампионът на Adventure Bay в състезанието с сапонерки! Благодаря, кмет Гудуей, но нямаше да се справя без Пес Патрула! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Уини Уинингтън отишла до блатото да търси жаба. А сега колата, ремаркето и нейното пони затъват в калта. Така, за тази мисия ще ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен! И Чейз. Чейз поема с чест! Добре! Пес Патрул поема контрол! Успяхме! Да. Добра работа! Сега закачете ремаркето, така че госпожицата да стигне на време! Спокойно, Фелишия! Дръж това! Ще заведа понито си далеч от тази ужасяваща кал! Фелишия! Съм поискала кална терапия. Сума, среща при блатото. Дадено, Райдър. Да се потапяме. Горкото пони няма да издържи още дълго. Да, ще ни трябва нещо да я спрем. Да използваме тънери. Фелишия, направихме ти малък сал. Страхотно спасяване, Зума. Благодаря ти. Фелишия, в безопасност си. Много ви благодаря. Паубанда? Не. Пухкави приятели, тоест... Пес Патрул! Ами точно това щях да кажа. За нищо! Когато понито ви избяга, само излайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Един кошер се е счупил и пчелата майкът прогони слоновете от езерото им. За тази мисия ще ми трябва Скай! Потърси слоновете в случай, че са изпаднали в беда! На Скай, задача и дай! Добре! Пес Патрул поема контрол! Райдър до Скай! Нещо ново? Да, виждам ги! Не, сладури, не влизайте там! Райдър, слоновете влязоха в храма! Всички бързо към храма! Чейз и Тракър, влезте в храма и извадете слоновете! Ясно, Райдър! Тунелът е блокиран! Идваме веднага, Тракър! Рабъл, Маршал, пригответе се! Помогнем на слоновете да излязат. Тракър, ще закачим въжетата ти между каменната плоча и Пес Патрулера. Разбрано, Райдър. Ръп, въжета. Сега да качим приятелите ни на плочата. Маршал, напръскай пода на тунела с вода. Робокуче, включи на задна скорост и карай. Беше накосан! Благодаря за помощта, Пес Патрул! Няма проблем! Ако трябва да местиш животно, излай за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Морет! Морет! Така звъни Пес таблетът! Може би някой е в беда? О, вярно! Райдър! Но ти не си Райдър! Да, гледам кученцата вместо него, кмет Гудуей! Спокойно! Пес Патрул идва на помощ веднага! Кученца към кулата! Всъщност, Райдър казва Пес Патрул към базата! Ясно! Пес Патрул към базата! Райдър ни очаква! Той е Кейти!
готов за действие, Райдър, сър. Исках да кажа Кейти, сър. Госпожо. Добре, кученце. Така, какво прави Райдър сега? Казва кое кученце му трябва и какво да направи то. Добре. За да спасим пощальона ми трябва... Маршал, ще използваш твоята стълба, за да го свалиш от дървото. Поемам с плам. И Скай, използвай хеликоптера си, за да свалиш кмет Гудуе и чакалета на земята безопасно. На Скай, задача и дай! Мисля, че Пес Патрулът идва на помощ. И искаш да кажеш, Пес Патрул поема контрол! Да, така! Спокойно, господин пощальон, Маршал ще ви свали! Така е! Стълба! Да ви свалим долу, господин пощальон! Ще сваля вас и чекалета само след секунда, кмет Гудуе! Ах, колан! Готово! Много благодаря, Скай! Вие сте добри кученца! Е, как мина днес? Кейти се справи страхотно, Райдър! Сигурен бях! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Здравей, Еверест! Какво става? Райдър, госпожа Марджери и Мейнард са в капан в книгомобила и се движат без контрол по планинския път! Идваме веднага! Няма бърз книгомобил, нито малко кученце! Чейз, отиди пред книгомобила и разчисти пътя! Това беше на косъм! Хей, Райдър! Много се радвам да те видя! Приближи се, после изстреляй куката си! Кука! Скай, сега, действай! Звучи сякаш някой прави чай! О, какво става? Ние се движим! Госпожо Марджери, закупчайте се с ремъка! Мейнард! Ще спасим Мейнард и книгите! Благодаря, Райдър! О, не! Ще повикам още помощ! Роки, Раба, очакайте ни край планинския път! Райдър, един влак се приближава бързо! Скай, с куката забави книгомобила! Готова! Автопилот! Здравей, Мейнард! Да затегнем коланите! Спирачките не работят! Ще опитам с ръчната! Това не е добре! Роки, Раба, трябва ни рампа! Хей! Тези стоманени гради ще свършат работа! Бързо! Влакът е съвсем близо! Успяхме! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Чичо, ти се в беда! Тръгнал е да търси изгубената мина, но е попаднал в капан някъде в джунглата. Да му се не види! О, не! За тази мисия ще ми трябва... Чейз! Искам с дрона си да претърсиш джунглата. Чейз, приема с чест! И Тракър! Използвай въжетата и супер слуха си, за да търсиш Чичо Отис. И после го освободи с мултитула си. Целият съм слух! Додо Оидос! Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Сигурно Чичо Отис е дошъл тук, но накъде е тръгнал? Чейз, изпрати дрона си по този път и го потърси. Дадено! Дрон! Тракър, тръгни нататък и със супер слуха си опитай да намериш Чичо Отис. Готово! Оп! Въжета! Чичо Отис, ехо! Става късно и скоро ще се стъмни! Но ще се справя! Чичо Отис се нуждае от мен! Оля! Ехо! Има ли някого? Звучи странно. Чичо Отис! Да знаеш колко много се радвам да те видя. Дръж се, ще те сваля.
Хай на края! Мултитул! Благодаря, Пес Патрул! Съжалявам, че създадох толкова неприятности. Няма защо. Когато се изгубиш в стара мина, излай за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Рицари спасители, готови за действие, Райдър сър? Клоу и летящия му дракон идват към нас. И трябва да опитаме да ги държим далеч от замъка. Но, Райдър, как ще успеем да спрем летящ огнедишащ дракон? С вашите нови рицарски автомобили! Латина! За тази мисия ми трябва Маршал. Използвай водния мъркуч, за да гасиш всеки пожар, който дракона запали. Аз рицарят поемам с плам, ред да създам. Добре! Рицарите поемат контрол! Сега да направим дупка в моста и да штурмуваме замъка! Какво? Най-добре спри водата, сър Подгизнал! Никога! И съм сър Маршал! Аз съм рицар-спасител! Спаркс, към небето! Ау, ау, ау! Кей, слизай ми от дракона! Не си тръгвам преди да взема драконовия зъб! Спаркс, полети наобратно! Чейз, сега! Дракон мрежа! Добре съм, но магическият драконов зъб е щупен. Маршал, това е хубаво. Сега Клоу няма да контролира дракона. Погледни! Спаркс, чакай! От името на Баркинг Бърк, благодаря на всички, че спасихте кралството. Когато някой дракон прекали с огъня, само извикайте за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Станало е нещо много странно със светещото парти на кмет Гудуей. Нейните гости се носят в балони. Сега зависи от нас да свалим останалите на земята. Така, за тази мисия ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз поема с чест. И Маршал. Поемам с план. Добре, Пес Патрул поема контрол. Виж, това е извънземно. Здравейте, кмет Гудуей! Райдър, радвам се, че вече си тук. Гостите ми летят навсякъде. Как да им сервирам пунш? Аз ще сваля Алекс. Стълба! Водно радие! Това са Кейти и Кали. Е, заемам се. Лепящи лапи. Въжена линия. Дръж се, Кейти. Сега ще ви сваля. Бебо. Кей, чакай. Спри. Това сме ние, приятелите ти. Спокойно! Изглеждаме различно, защото сме облечени за светещото парти. Пипец! Страхотно парти, кмет Гудуей! Благодаря ви, Пес Патрул, че спасихте партито и всички светещи гости! За нищо! Ако гостите ви някога отлетят, извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Рицари спасители готови за действие. Сър Райдър, сър! Клоу и Спаркс са счупили моста и кралската карета не може да се върне в замъка. За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и старт! И Рабъл. Рабъл няма равен. Ще имам нужда от останалите също. Да го направим, да? Вървим! Добре! Рицари спасители поемат контрол. Добре! Първо трябва да поправим моста. Рабъл няма равен! Роки!
си! Нека извадим счупените парчета от моста! Веднага! Кокалът Екскалибарк ще бъде мой! Не можеш да го защитиш сам, Чейз! Ръв! Щипка! Стана? Стана! Чейз, всички добре ли са? Добре сме, Райдър! Принцесо, кокълът Екскалибарк е при Клоу и сега той е кралският рицар, освен ако не го спра. Добре, сър Чейз. Добре, Щипка, сложи кокала внимателно в кофата. Не! Райдър, кокалът е бил фалшив. Хей, Спаркс! Искаш ли да играем? Бала и стрелбачка! Драконова мрежа! Банахте! Рицари спасители, благодаря! Вие сте големи герои! Когато мостът ви е счупен, извикайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon! Най-сетне получих мечтаните сили! Сега ще съм най-суперският суперкмет на света! Супер Хъмдингър! Хо-хо-хо! Не! Котенца! Върнете се при мен! Хорацио, влакът, возещ редките бели тигри обратно дома им в джунглата, скоро ще мине. Гледи, ето ги тя! О, котенца! Големи котенца, юпи! О, котенца! Водя ви нови приятелчета! А, моето котенце! Котенцето ми! Кмет Хъмдингър, спрете! А сега е ред на мрежата! Искам котето! Те хвана котето! Какво се случи? А, пропаст! А, това е Дигър! Помощ! Помощ! Мрежа сега! Супер да ви хреща сила! Първи аз! Първи аз! Летящ огромен тигър! Щом котето ви е в беда, просто измялкайте за помощ! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon!